Каза заслужено. Чека за победителя бе връчен от шефа на Национална боксова лига. Така че номер 1 на WFBET 2019, категория до 81 кг, Кристиян Николов. А сега се насочваме и при най-тежките вече. Категорията е 91 кг, където отново победителят ще си тръгне с такъв чек. В червения ъгъл националът тази категория Радослав Пантелеев. Срещу него украинецът е Робърт Мартон. Много международна среща. Доста впечатляващи визитки за нашия национал. Така знаем, тези, които следят бокса, само преди няколко месеца спечели бронз на Еврошампионата в Екатеринбург, Русия, докато сега разбирам, че Робърт Мартон, световен. Ай, категорията е много сериозна. Да. Начало на тази предпоследна среща от третия кръг национална боксова лига FBET, зала Диана Ямбъл. Червените гащета, червените ръкавици е националът Руслав Пантелеев, срещу него украинецът Робърт Мартон. Няма как да стане случайно световен, макар и не за мъже, но силно украинска школа. Сигурно си има едно на ум. Радо Пантелеев. Тук вече наистина един удар може да сложи точка на спора. Добра атака тук на българския боксер. Върти се обаче украинеца. Да, доста опасно се върти, бих казала. За сега няма забележки от рефера Ивелин Иванов. Да, доста нечиста игра от страна на Робърт Мартон. По-резки и по-тежки са ударите на нашия национал. Много, сега отново. Много добра атака, да, на Радослав Пантелеев. Да, непрекъснато го държи. Мисля, че трябва да се намеси рефера тук. Yeah.
Само с такива забележки мисля, че няма да стане. Това явно му е стил на игра. Сега добре го е заклещил във ъгъла Пантелеев. Доста зачервен изглежда украинеца. Последни секунди на този първи рунд. Край. Мисля, че Руслав Пантелеев бе по-добрия от двамата. По-тежки удари от негова страна. Много нечиста игра пък от страна на Робърт Мартон от Украина. Така, успял е да запази добрата си форма от Европейското първенство в Русия. Където той единствено успя да стигне до отличията. Тук отново така не ми се иска да отварям темата за съдийството, но бяха ощетени отново така, двама от най-добрите ни боксьори. За пореден път да не го коментираме. Надяваме се, че с администрирането от страна на МОК, които ще проведат квалификациите за Олимпиадата в Токио, всичко да бъде наред и да имаме представители в Токио. Да, но и аз силно се надявам. Имаме големи надежди. Не само в мъжкия, но и в женския бокс. Абсолютно. Тук сега доста интересен захват. Напомням и на друг успешен български спорт. После видяхме, че и украинеца може да атакува. Много стабилен в защита е Пантелеев. Отново се завъртя. Не знам как е станал световен шампион. Така, или имал късмет по жребия, или пък е показал друга форма тогава сега с тази игра. Определено, да, нашия боец е по-подготвен за тази среща. Много, много нечиста игра от страна на... Да, постоянно се върти украинеца. Със сигурност сега трябва да има поне едно официално предупреждение. Не знам защо... Не го санкционира рефера на ринга. Ими то си е направо дразнещо вече такова поведение на ринга. Или завъртене, или задържане. Не знам колко забележки трябва да му направят, за да спре. Аз съм сигурен, че няма да спре. Да, мисля, че ако се прехвърли в борбата, ще има повече успехи Робърт Мартон. Този втори рунд почти нищо не видяхме заради... Трябваше тук официално да бъде предупреден. Да, показва с езика на тялото, че няма как да се получи. Не е доволен, да, защото не може да покаже потенциала си и спира играта му украинеца. Той игра силно, бих казал.
Не знам, но такъв стил е предприел. Не знам дали си имала в твоята богата кариера среща с такава съперничка, която... Имала съм, за съжаление, наистина е много... Измаряш се и не можеш да успееш да направиш атаките си. Как се противодейства на такъв антистил? Ами много трудно. Трябва да играеш повече от дистанция. Но не всеки път се получава. Наистина има противници, които държат, въртят се. Ти се разсейваш, ядосваш. Да, може би това е целта, да го разконцентрира. Не би дано, поне в третия рунд видим истински бокс. Тъй като двамата единствено българския боксер се опитва да покаже нещо, тъй като Мартон. Сега в началото, докато е свеж. Да, пак търси клинча. Но за мен поне мисля, че някаква вина носи и рефера, тъй като можеше да го предупреди официално. И да... Може би пък и да няма... някаква реакция от негова страна, дори след официално предупреждение, но... Най-после мисля, че трябваше още в първия рунд и поне още няколко, но... Мисля, че въобще не си взима бележка от това, че е предупреден. Еми това, което практикува, за мен е антибокс. Тук се размина буквално. Ето това трябваше да се случи, след като показва толкова често гръб. Не е спортсменско, но наистина много дразнещо. Еми, без коментар. Мисля, че един тежък и точен удар на Пантелеев може да сложи край на мъките на украинеца. Който е добре и ето играе, мисля, че за... Може да вземе някаква роля в украинския надфис. Добре се справя. Сега видяхме удар от негова страна и другото вече сами го виждате. Еми явно няма как Радослав Пантелеев да покаже на какво е способен срещу такъв състезател, който постоянно обръща гръб, бяга, задържа. Наистина все повече се очудвам. Ще проверя наистина. Дали в актива му няма някакъв друг спорт, освен борба, определено. А сега мисля, че има. Видяхме, че ядоса и се скара на рефера. Да, да. Много емоции, повече емоции, по-малко бокс в... Не, и просто искам да разбера как е станал световен, срещу кои състезатели е срещнал. Дали пък така си е промъкнал, бих казал. Не знам, но определено попречи да се получи хубава среща. То, за победител мисля, че... Напълно ясно е, че Пантелеев си спечели този двубой. Въпреки антииграта на Робърт Мартон, няма нужда на друг път да бъдат канени такива боксьори. Чух ти освиркванията, тъй като буквално развали мача. И мисля, че от порядъка на доста, поне на 30, на 26, нещо от този род и тримата серии.
Съдия на първи стол, 30 на 26. Абсолютно. Виждам сега и ехидната усмивка на Робърт Мартон, ако пък и очаквал, че да го обявят за победител вече. Наистина много нахално ще ще бъде, но за съжаление Радослав Пантелеев не можахме да го видим в истинската му светлина. Но пък с този успех Радо Пантелеев е номер едно на лигата за 2019 година и сега ще получи лично от президента на централата и вице-президент на БОК Краси Ински своята награда. Коментират нещо на ринга. Да, предполагам играта на начина на игра на украинеца. Това му обясняваше и Пантелеев, че няма как. Заслужено много силна година на Радо Пантелеев. Но пожелавам успех и през следващата година да бъде. А сега е време да бъде изпращате победителя Радослав Пантелеев тук да покане на ринга. Бърз анализ от президента Краси Ински на тази среща. Сега отново създателя на таланти от боксов клуб Априлец Бойджик, Димитър Мутафов. Господин Мутафов, за мен е удоволствие от името на новия кмет на община Ямбол, господин Валентин Ривански и целия негов екип. Ето тази прекрасна кошточа, този прекрасен празничен букет. Ето, това е написано от екипа на Валентин Ивански с пожелания за много здраве и още много, много успехи, които ти очакват. Сигурно ще кажеш нещо. Благодаря на новия кмет на община Ямбол, господин Ривански. Той е спортно, спортно семейство. Благодаря на много, защото тук трябва някой от тежките бъде за гонос. И ще пожелая му да възстанови славата на българския спорт, Ми се буди се залата след поредната награда на големия треньор Димитър Мутафов от боксов клуб Априлец. В случай 20 годишнината всеобщия любимец, бих казал, Даниил Асенов. Най-именития от фамилията Асенови. Червения ъгъл. Черешката на тортата, така да се каже. Да.
срещу него. Сега ще видим молдовеца Александър Усатенко. Тук виждаме, че въгъла на Даниел Сенов вече и националният селекционер Жоан Рате. Седейки по представянето на Виктор Васула, неговия сънародник, който яри доста бой от другия брат Бояна Сенов. Даниел Сенов на 22 години от боксов клуб Априлец Бояджик. Брой срещи 270. Победи 260. Напълно заслужени овации за Даниел Сенов. И да, добра визитка и за Усатенко, но пак искам да се довърша мисълта. Ако играе както Виктор Васула срещу Боян Асенов, мисля, че го чака много бой от Даниел Асенов. По-висок е доста от Тайсона, от Кокорело. Така предполагам, че на теб се е случило да срещаш някой светъл лъч по време на ринга. Не е приятно, разбира се. Не е приятно. И да видим сега каква лекция трябва да изнесе Даниел Сенов на молдовския си съперник. Абсолютно убедена съм, че ще е точно лекция този двубой. Предполагам, че е имал възможност да наблюдава поне някой от многобройните срещи. Чухте каква визитка само на Даниел Сенов. Който го започна още от самото начало. Отново много силен за пореден път. Сигурен съм, че молдовеца си мечтая как слуша гонга в момента, тъй като не знам колко удара ще отнесе още до края на този първи рунд. Да, не виждаме абсолютно реакция от негова страна. За сметка на това пък Даниел Сенов в перфектна форма. Буквално. Абсолютно. А и прическата на молдовеца е такава, че издава всеки удар така след откат главата. Наистина си е малтретиране тук. Да се надяваме, че поне ще се поизпоти малко Тайсона. Ето виждате сега колко красиво избегна. Красиви приеми, абсолютно. Да. Шоу за публиката. Ето това е бокс и красив бокс. Виждаме, че Тайсона нанася и тежки удари. Абсолютен виж пилотаж. Избягва удари, абсолютно. Много голяма класа. Доста по-бавен е Усатенко и ще бере доста ядове. Не знам колко ще издържи. Мога да се обзаложа, че няма да е целият матч. Мисля, че абсолютно не нужно ще е да издържи целият матч. И както се казва, надбягване с един кон. И защитата му виждам, че не е на особено ниво. Отново отнесе няколко здрави удара. Публиката се събуди, аплодира Даниел Сенов. А Тайсона продължава да разваля прическите на Усатенко. Който обаче не се отказва. Дори сега видяхме опит за атака от негова страна. Невероятен боксер Даниел Сенов. Само искам да задреш с каква линия криволичеща тръгва към столчето
Усатенко наистина. Определено мисля, че в този момент се чури какво прави на ринга с Тайсона и не му е комфортно. В това всички сме убедени. По погледа му виждам, че е леко отчаян. Си мечтая матча да я превършил. Но... А вижда колко съсредоточен, нахъсан, амбициран е Даниел Асенов. Истина няма и нотка подценяване. Еми, виждам, че треньора му държи така кърпа в бял цвят. Или пък няма да му спести мъките. Все пак се решава да излезе за втори рунд. Видим. Еми, от самото начало продължава да отнася. И то здрави удари. Сега може би ще тръгне малко по-смело напред, тъй като в тази глуха защита не че и там има някакъв шанс да, но... Еми, това е последната среща, уважаеми зрители, така че със сигурност няма да се изпоти здраво Тайсона от Кокорево, както така, да не се хваля, но наистина най-оспорваната бе между Кирил Русунов и кубинеца Хавиер Ибанес, която единствено завърши с неединодушно съдийско решение. За съжаление, в полза на кубинеца, но мисля, че е абсолютно неадекватен Усатенко. Аз мисля, че голям... Ето отново много тежък удар. Ако можехме Александър... да чуем такова отброяване. Ако Александър Усатенко успее да пласира удар, това ще е за него... Нещо много велико в този двобой. Абсолютно, абсолютно, да. Ми да, като го чухме, че е многократен шампион на Молдова, поне може да се успокоим, че сме доста на по-високо ниво от молдовския бокс. Не, че е някакво успокоение. Ми се имаше нещо като удар на Усатенко. Но пък държи се още сега, което е... Да, похвално е. Просто мисля, че Даниел Симов не е решил да го приключва, да се направи един хубав спаринг. Имайки предвид подкрепата на публиката... Да, наистина бе посрещнат с най-много овации, като най-титулован. Ау, този апперкут как мина просто. Но честно прави на Усатенко, че да, влиза в клинчове, но не толкова често, колкото в предишната среща Мартон от Украина. Така че като обобщение можем да кажем, че националите ни, така бих казал, в много добро представяне в тази гала. Все пак срещу швейцарци, молдовци, но Куба наистина сериозна класа. Издържай втори рунд, което си е успех за Александър Усатенко. Но мисля, че да, наистина тренерските указания са да се направи една добра тренировка. Даниел Асенов. Поредна победа ще запише. Да ви припомня набързо и победителите във всички срещи в подгряващата. Ангел Димов победи с 3 на 0 сирийски гласа Михаил Куртев, категория до 69 кг. Вече от третия кръг на национална боксова лига ФБЕТ. Весан Киркоров, същия резултат на дигра Микел Пари от Швейцария. Най-малкият от братите Асенови до 60 кг Боян се справи с друг молдовец Виктор Васула. Кубинец е Кристиян Нориега от Куба. Отнесе Якоб Чиновлиев, категория до 69 кг, също убедително. До 65 Катина Асенов, най-големият от братите, победи Рикардо Морис от Швейцария. Симеон Чалов надигра Роберт Чамасян, също стримано до 75. Кирил Русинов, казах вече, отстъпи с 1 на 2, доста оспорвано на Хавиер Ибанес от Куба. Кристиян Николов победи Виктор Николов и заслужи наградата за номер 1 на
лигата за 2019 година. Пантелеев също 91 кг, надигра Робърт Мартон от Украина и също е номер 1 на Национална боксова лига 2019, като получи приза си лично от президента Краси Инински. И това е последната среща от тази гала от зала Диана в Ямбол. Даниел Асенов мачка и буквално си играе с Алесян Русатенко от Молдова. Който все още търси първия си така точен удар. Но трудно ще го намери. Сега опита. Още веднъж много силно дясно круше попадна в брадата на Усатенко. Похвалното за него е, че е издържана бой. Доста похвално при това. И е на път да ме опроверга и да завърши мача. Просто Даниел Асенов не спира с атаките, сменя ъглите, много бърз рязък. И показва, че е във форма, да му да я запази по-дълго време. Още веднъж много две много силни удара. Ето нокдаун. То бяха няколко според мен, но... Отчуден е Усатенко, да, показва, че може да продължи. Да, ако още малко увеличи натиска Даниел Асенов, мисля, че пак ще трябва да брои реферът Иван Попов. Тук мисля, че да. Еми, не е добре за здравето на Усатенко да продължи определено. Мисля, че и треньорът му трябва да се намеси. Рискува обаче да продължава. В момента съм сигурен, че не знае къде се намира. Едно много още тежко едно, ляво мисля, круше. Сега но, вече да, трябва да спре тази среща. Да. Продължава да е очуден. Да, определено молдовеца не знае къде. Оказва се последствие боя, който много изяди в първите два рунда. Третия вече беше... Наистина, достоен завършек Даниел Асенов. Явно много предвидливо организаторите го оставят за последния добой. Както ти каза, черешка на тортата. Видяхме на крака цялата зала. Истинска лекция е изнесена молдовеца. Перфектен Даниел Асенов. Да, всеобщ любимец. Мисля, че Александър Усатенко ще му кънти главата на прибиране до Молдова. Тези удари. Достоен завършък на този трети кръг. С победата на Даниел Асенов. Така че, уважаеми зрители, любители на бокса, благодаря на Пламена Димова за професионалния коментар. Сте останали доволни от третия кръг на Национална боксова лига FBET от зала Диана Фямбъл, от мен и от целия екип. Пожелавам приятни минути с програмата на B1B Action TV.